Работата ми по Еразъм Плюс ме научи на неща, които не ни учат в училище. Започнах като доброволец в Сдружение Балкански младежки фестивал Сандански, България. След това бях лидер на проект "Да, Младежки европейски старт 2" и "Да, Младежка европейска стратегия". Също така и ментор на проект за краткосрочни ЕДС доброволци "Силата на младежката мотивация". Опитът ми в тези проекти ме научи да изразявам мнението си и да отстоявам позициите си. Осъзнах нуждата от добра организация, работа в екип и отговорност. Разви моята креативност, езикови и комуникационни умения. Придобих чувство за толерантност и отговорност към околната среда. И най-важното, станах по-всеотдайна към това да отдавам енергията си в младежко развитие и подпомагане прогреса на младежката общност. Еразъм Плюс ти показва, че всичко е възможно, стига да можеш да подредиш приоритетите и целите си. Днес работя като лидер на проекти в сферата на културата, имащи за цел да подобрят развитието на европейската и българската младежки общности. Срещнах толкова много млади хора, чието ентусиазъм, мотивация и оптимизъм ме вдъхновяват да продължавам да работя за европейско развитие. Трябва да се борим за идеите си, да не се отказваме от целите си и да работим усилено, за да постигнем резултат. Да бъдем отговорни и активни граждани. Нашето бъдеще зависи от нас.